Здравейте, твичери! Няма да повярвате какво се случи, докато си твичвах в плиткажите за бас. Сега ще ви покажа какво хванах. Невероятна изненада. Риба кой, хора? Дет се вика златната рибка. Уникална рибка с много дълга опашка. Наистина красива. 100% някой я е пуснал и е пришалец. Чакайте да я върна. Обаче интересното е, че е излезнала в плиткажа. Явно да се топли, защото водата е адски студена. Някъде към може би 10 градуса, ако не и повече. А рибите кой спират да се хранят на 7 градуса. Интересното е, че тя дори едва се движи, хора. Чуди се дали да я пусна, защото ако оставя тук с този цвят, тук съм хващал штуки по 2 кг на това езеро. И тая риба с тази окраска със сигурност ще си замине. Та наистина се чуди точно какво да я направят в момента. Дали да я върна или да не я върна. Имаше едно езеро, в което нашите колеги Ирина и Койчо бяха набарали точно не такива риби. Кой? Чайта не избяга. А, спи си тук, тя водата е толкова ледена, че не може да мръдне. Пишете долу в коментарите какво да я направя, да я освобода, да си пожелая 3 желания или да я взема при мене в магазина, в аквариума, там където ще е на сигурно място. Тук със сигурност няма да отзелее много в момента, в който се раздвижи штуката. Да не говорим, че има и басове, които могат да я лапнат, нищо, че е голямо топче. Наистина красива риба и красив късмет. Сега ще я покажа на моя малък син и ще реша какво да правя с нея. Иначе риболова вървеше адски зле, имам само едно подгонване на бас. Все още водата е яко ледена и не може да се активизира. Сега ще направим проучване за рибите кой, хора. Кой, защото някой ден, ако си направя подобно езерце на това, правя гьол, със сигурност искам да завъдя точно е такива риби, защото стават гигантски. Ако не сте гледали огромния 10 кг шаран на езерото Дружба, може да го направите тук. Огромен бял шаран, призрачен. Аз имам 3 риби кой в аквариума, но моите са много мънички. Тази е доста по-различен вид. Това е нещо между златна рибка и кой, нямам представа. Бих казал нещо на хората, които пускат тези риби на свобода. Ако ги пускате тези риби на свобода, изчакайте да станат по-големи размери, така че да не могат да ги изядат щуките. Защото щуката точно това търси. Нещо различно, нещо бавно и това ще е много апетитна хапка за щуката. Повярвайте ми. А в това геоче има доста големи щуки, които ще я смукнат като бомбон. Ще пробвам да ви покажа 1-2 снимки на щуките от тук. Доста често затова щукарските примамки ги правят в такива ярки оранжеви цветове. Точно това са такива риби, които са пигментирали. Те в дивата природа трудно оцеляват, защото прекалено са видими за хищниците и хищниците могат да ги атакуват лесно, пък те дори не могат и да избягат, нито могат да се скрият. Затова в такива риби в дивата природа не оцеляват. Или ако оцеляват, е супер рядко. Голяма риба няма какво да я направи. Даже шаран кой, който е 3-4 кила, той ще сбие щуката, защото и те са доста агресивни и се хранят с риб. Това, което установих аз в моя опит в аквариума. Изядоха ми раците и на детето неонката, но държеше много да ги пуснем нашите риби кой от магазина в аквариума вкъщи. Поседяха 2-3 дена, направиха някоя друга беля. Съдейки по това, което виждам, хора, със сигурност рибата няма остане тук. Това са люспи от шаран. Някой е хванал шаран и го е изчистил. А това са пускани риби да им се радват децата. Доста тъпа постъпка. Хората пускат риби да им се радват децата. Някои други си ги изяждат, все едно няма какво да ядат. Тук съм пускал буквално стотици риби и всичко се изяжда в момента, в който го надуша. Може би трябва да направим някаква подобна организация, която да опазва рибите, както са направили в Монтана, както са направили в ЦРО Перник, с хора, на които аз всяка година дарявам пари. И както и Олимпик 2002, общата сума, която сме дарили на тези сдружения заедно с вас, твичерите, е 4 цифрена. Та не знам дали да не направим и ние някаква подобна организация, която да опазва риби, поне в местата, които са лесно достъпни за всички. Ако някой си я познае, да пише долу в коментарите. Има хора от вас, които искат да направим някакво сдружение, което да опазва рибите около София. Може също да пише в коментарите и да даде идеи. Е, не, днес, хора, определено ми е щастливия ден. След златната рибка, вижте какво хванах. Пожелах си бас и хванах един от огромните басове, които ги има в това езеро. Наистина уникална риба. Водата уж е студена, обаче явно сега вече е на обяд. Затопли се и рибата направо изригна, хора. Разбирате ли, изригна. 5-6 пъти направо взривяваше водата, докато хване примамката. Аз я водех още по-бързо и още по-бързо, защото ако спрете да водите, докато след като рибата е подгонила, може направо да се откаже и да изобщо ей да ме пръскаме. Рибата може да се откаже да гони, затова когато риба ви преследва, бягайте още по-бързо с примамката, въртете още по-бързо. Това е естественият начин, по който рибите бягат от плячката. Не спират за да ги хване и продължават да бягат още по-бързо. Наистина, просто вижте го какъв красавец. Огромен красавец. Днеска само пришелци.
изобщо не съм слагал GoPro-то, защото не съм очаквал изобщо да хвана риба. Просто дойдох е така да се разходя, но наистина е уникално, уникално преживяване. Няма такъв кеф. Имах голям проблем, защото е през тези папури преведох цялата риба. Закачи се в една клонка, стъпих е там, намокрих си обувката, за малко щях да потъна, баса скочи, откачи се от папура и дойде малко по-насам, дето беше в обсега ми и го хванах за голямата човка. Уникално, уникално просто. Оставям с две желания, така че абонирайте се, за да видите какво още съм си пожелал след тези две желания, когато хванах златната рибка. В плейлиста за басове ще го оставя в коментарите, ще го оставя линк в описанието и може да видите целият плейлист, както и на края на видеоклипа, така че изчакайте очерта. Аз този клип да бъде доста интересен, отивам да разпитвам за рибите кой. Това са моите кой, виждате шараните с мустаци. За разлика от тази, където я хванах, тя е по-подобна на тази, но това е, както виждате, ция на каракуда, докато у нея си беше тотално златна рибка. И не знам доколко ще оцелее в йола, в който я преместих, там поне където съм сигурен, че няма щуки. Виждате кой така изглежда. Тъй като ние гледаме тук кой, това което хванах е далече от риба кой, по-скоро е голяма златна рибка или поне прилича на такова. Не знам, пишете долу в коментарите, ако знаете точно вида на тази риба, която хванах. В аквариума, както видяхте, имаме два шарана кой. Единия, който се води Butterfly кой, такъв пеперуден шаран с такива дълги перки, такива каквито всъщност има златната рибка, но при него ясно си личи, че е шаран заради мустаците. Тези шарани, помежду другото, Butterfly кой, са любимите шарани на Шакил О'Нил. Сега ще ви покажа той какво имение си направи с риби кой. No, I tried to fish one time and I got gill, never again. You said you like butterfly koi? Craig got you the biggest, best butterfly koi we could find. Но аз имам едно подобно на златна рибка, обаче то по-скоро е от рода на каракудата. Пак няма нищо общо с това, което хванах. Не знам тази риба дали ще оцелее в дивата среда или е по-добре да е в аквариум. Останете до края, за да разберете какво направих с тази риба. Проучих малко информация за шараните кой. Шараните кой произлизат от Япония. Там ги селектират тези, които имат различна генна мутация, случайно албиноси и такива, които са с оранжеви петна. Това са десетки, стотици години хибридизиране на тези диви шарани, за да достигнат този ефект, който са в момента. Оттам това нещо се превръща в адската мания, хора, защото в момента в Япония има големи аукциони, огромни магазини, огромни изложения с риби кой и някои от рибите кой достигат невероятни цени, които са просто извънземни. Гледат ги по цветове, големина, на перките, въобще е лудница, същото както при кучетата, това се случва и при коя, само че най-скъпо продавения кой е за 1 100 000 долара. Представете си, за 1 100 000 долара, купува го, мисля, че някакъв китайски бизнесмен, и шарана малко по-късно, след около 2 години умира. Рибата е печелила 3 пъти състезанието за най-добър кой в Япония. А всички купуват риби кой от Япония. И китайците са луди по риби кой, и в Тайланд ги развъждат. Изобщо е някаква адската мания с тези риби. Аз лично се запарих от този шаран в Дружба, в чудовището от Дружба, може да го видите. Този шаран има и оранжев, има и един черно-бял имаше. Така ли? Тоест, да. Има още 3 такива риби. Да. Които те всъщност това, доколкото четох, са май някакви китайски риби кой. Да. И другото, което пишеше, е, че могат да живеят до 200 години. Браво, че си му върнал живот. Еми, това е, значи разгадахме мистерията на дружбенското неси, дружбенския лох нес. Не забравяйте да се абонирате за канала. Честит рожден ден на Колето. Колето все така да му върви и все да ни изненадва с много риби. Явно ние като не може да ги хващаме, ще снимаме децата как ги ловят и им се радват такива наистина уникални и красиви риби. Мистерията е разгадана. Очакваме от тебе да хванеш и оранжевата риба, и черната, и пак ще се видим. Ще се видим. Довиждане и лек ден. Айде, чао. Много малко хора се оказа, че се занимават с развъждането на тази риба. Трябва да имате огромен аквариум или външно езеро в градината. И в България това е малко разпространен бизнес с рибите кой. Друго интересно за тях е, че те са символ на късмет. Свързват ги и с божествата.
Има цяло село, което се занимава само с производството на риби кой и стотици езера, в които се бъдат тези риби. Наистина е много интересно. Нашите колеги Карл и Алекс, английските ютубъри, ги посетиха. Може да разгледате канала им и да се сабскрайбнете за тях. Много готини двама пичи, които обикалят света благодарение на подкрепата на феновете си от YouTube. Ако купувате тези риби, ги купувате с ясната идея, че те могат да станат огромни и един ден няма да има в какво да ги държите, и като ги пуснете в някое диво езеро, най-вероятно щука или щука или сом ще ги приключи, защото се виждат адски добре, или ще ги изядат гладни рибари, които ядат и слънчевки. Пускайте поне да са по 1-2 кг, така че да имат шанс да оцелеят тези риби. Тази риба, която хванах, няма място в моя аквариум за нея. Плюс това, с тази опашка със сигурност част от цихлидите ще я изядат, защото тя е доста тромава за разлика от койте, както и в другия аквариум, който имам. Просто нямаше къде да я сложа, затова я върнах, но не в това езеро, в което съм убеден, че има щука и съм хващал щука, а в едно друго езеро, което е пълно само с каракуда и кубинки, и там не съм хващал хищник от години. Надявам се тази риба да оживее, въпреки че е доста тромава и видима, и може дори и мирни риби да я атакуват. А за всички, които се питат какво стана с мексиканската амбистома, този белия, който го купихме на откриването на магазина, живя добре с рибите кой, но след като се затопли времето, те станаха активни. Изядоха му хрилете, това се случи за една нощ, изядоха му хрилете от тук до тук и му изядоха крака, беше с половин крак. И сега ще ви покажа какво се случи и защо учените се надяват чрез тази мексиканска амбистома да открият лекарства, които не са откривани до сега. Ето видеята ми в TikTok, да видите как се регенерират. Рибите, с които съжителства този гущер, му изядоха крака и хрилете, да видим след един месец дали ще успее да се регенерира напълно. Вече я гледам в отделен аквариум и храна я само с замързена храна и ларви на комар, това, което е най-доброто за нея. И както виждате, е в отлично здраве, дебеле, расте и никнат пръсти. Говорих с една акваристка, тя каза, че са имали случаи, когато кръка пониква изцяло и вместо 5 пръста пониква даже дори 6 пръст от кръка, което и не е очудил. Не само се регенерира, ми се и апгрейдва. Надявам се това видео да ви е било интересно. Доста време не съм качвал видеа и не съм качвал интересни видеа, които са интересни за мен и предполагам за повечето от вас. Може би някъде около месец и 2-3 седмици съм в бокса заради вируса. Не съм се възстановил почти напълно, но вече имам енергията, с която да почвам щуките, така че подготовката за щукарския сезон започва и ще им избивам зъбите, така че ще има Twitch Fishing is back, така че очаквайте доста интересни видеа в скоро време. Айде!